Задъра и къпара и какво са, хора? Аз съм Врабеца и добре дошли в новия клип, който ще разцъквам Resident Evil 7 Biohazard или Biohazard. Тя сам, как се произнася правилно? Biohazard. Искам само да информирам, че идеята да разцъкам Resident Evil 7 Biohazard ми беше предложена от моя страхотен, вълнуващ, готин, неповторим, единствен, направо страхотен и вълнуващ моят клас. Айде едно поздравче за тях. И съм благодарен, защото за първи път ще снимам клип как ще разцъкам някаква страшна surviving игра. Да, това е една surviving игра. И да, нека започнем. Тук е началния екран. В принцип тази игра не съм я разцъкал преди, че ще очаквам всякакви работи от нея. Все пак е някаква страшна surviving игра. Братре, прави полис, да, приемаме всички тия простоти. Няма страска, няма да се насираме. Някакто получим сърдечен удар да обвиняваме тях. Всичко сме съгласни с да стартираме играта. Тя знам, хора. Скоро започваме с това трудно. Става нормално. Така почваме. Привет, милый! О, Я хотела поздороваться. Как няма да ти репсуем, съм направо красавец. Мне надо работать. Не можеш. Тебе тысячи поцелуев. Цунка има право през екрана, дай. Пока, милый. Дай сонце, дай цунка има. Остава човек. Я лгала тебе. Нельзя было, но... И кома излагаме. Кога набираме полицията или нещо и това, не се набираме косточа. Къде ще вираме? Окей, тук поставя някакво... Шиколи ли сме tu някакъв мустанг? Случая, брат. Не съм насира нещо. Я на месте. На място сме, окей. Комаря бахти ще бъдете комаря. Биги, брат. Вземе препаратели. Просто шамарите ги убие. Продължаваме. Трябва наляво. Няма. Значи не трябва ключ. Който е. Айде се обанем на бабата. Тук има някаква кола, окей. Тук който е. Добре. Нека е тя комаря, брат, ще ги б***. Махайте се, тук ще щупа главите. Ще откъсна крилцата с не зама. Изчезна, да нямам шизофрения сега, брат. Май комарен. What the fuck са тия птици, брат? Кома в тази чанта. Драйвес. Това е речната карта. Къде остана? Брат! Заключиха ма! Брат, някакъв пранк ми правят. Не, това не е реално. Някакъв пранк ми правят. Не сте от антистоя, брат, така ще да не едно... Това ми ключ. Това та манча, брат. Кое бе? Картофил е. Май през картофил преди 20 години, човек, остава. Има ли вода поне, брат? Вие като... Май сте спряли се плащаш сметки 15 години. Брат, кусоче. Кое тук е микроволната, плешка глава, дането има плешка. Отваряме. Бе, брат, какво става, брат? Тук са събрали всичко преди 30 години, брат, как кашкавал ли е имал. Тук пайците почнали да правят собствена екосистема, ако става, брат. Ще месенки. 2 години. При 2 години, бе, брат, като се зарасли къщата преди 20 години. Който е някаква
повърня, брат, някакво се изхрачва. Собствено там повърня се получа някаква жаба ли, тук някакви мутанти живеят, някакви радиационни ста. Обичам. Йооо. Това е друга не. О, брат, такъв точка, някакъв педофилет е. Дай да посвиря малко Моцарт. Ой! Що е пяно? Ай малко Моцарт тук. Нещо класическо. Това видеотека е тази видеокасетка. Няма трябва да се качим по стълбите. Тук проверихме всичко. Ето е видеокасетката. Еквивалент. Фрешевис. Окей. Къде сме, мафак? Брат, стресно. Где ты его откопал? Отвали, Пит. Эй, я работаю только с профи. Сегодня в ужасах канализаций очередные ебеня. Доволен? Право съм страх. Продължай. Искам такива женчовци като те. Давай, брат, давай. Пронто. Отай, брат, ай, ще изпитам. Бам, аре, давай, бе, ще натискам в газета. Закрыто. Браво, чейт. Продължайте. Просвети меня, Андре. Вид, Последний раз с ним работаю. Который в Русен се вижда. Знаешь, продюсер это временный, но... Давай, ще бъда с тебе, брат, доказати, ще бъда зарепен. Ще бъда плотен до тебе. Чай, брат, на тези скубе тебе. Что за нахуй? Ты слышал? Печага се спълна това нещо, брат. Тут там на... Да где дай, он? брат, дайте си първи, брат, дай напред, дай. Ти ще ми бъдеш тата. Андре, мужик, ты где? Дай. Няма да те си го изяли вече. Дядото так, ще му останал сам, не ял от преди да се свършва и е преминал на канибализъм. Да, брат. Кляка я наминавам. Дай, бързо. Дай направо като костенурка минайче. Ты первый. Аз! Хочу, чтобы ты заснял... Какъв си тия, да не с някакъв геройски специален, да не спускаясь с София, бе, какъв си тия, Рике? Ты первый. Много специален, бах ти шинат. Гей го има гледа. Что-нибудь видишь? Что там? Брат, пълна канализация, човек. Тук направо пълно с фекали. Останато да не се препър... Ти са го убили, майко, брат, що съм убил нещо? Чинат ли нещо е направил? Тук е пълна канализация, човек. Пълно О, не! Косо направи, брат! Косо, не бе, брат, и мене ли ще убият? Не, брат, не! Не ме убивай! Не! Не ме убивай, брат, не! Не, човек, убиха ма. Това е килията! Затвора в тази канализация. Да. Пак ще ме убият, брат, май бе. Маш само продължавам преди. Брат, стъпът, не! Сега не мога да се... брат! Пътнах в фекалите. В войната. Ге требираш, те седе. Пълна отточна система. Той даже и замазени става. Тука бурканите и ракета ли остават. Аз ще трябва да плувам ли, брат? Той се е канализация. Тука хората от селото, като се сират, всички фекари, всички бокуци се оттичат тук. Пълна мизерия. Сега някаква рибари ще ми излезе, някакъв шаран. Тук явно силно има и биосистема, брат, силно се развършат риби. Ой, майка ти де, какъв си тия, брат, кома паше, много ли си забавяне, че така сигурно. Да, знам. Да няма серен убиеца, брат. Ръбите не са ги смени от 50 години, откакто потрена. Ой, ти спринцов крия, брат. Мисля, че са пиратки. Мия? Това е клетката, когато са държали. Да, се решим да видим. Мия ли, Лия ли, как се казва? Мия? Мия, трябва да се събудиш. Это я, это Итан. Итан? С метафетамина. Итан? Ты же меня позвала. Нет, я бы не стала. Ты что? Правда? Да не ми се прави. Кто-нибудь тебя видел? Он тебя видел? Надо уходить, быстро! Къде бягаме? Сирения убиец ще излезе с моето момичета си. Път надайте. Спасно място е ратото сирен убиец. Милая, тебя не было 3 года. Что, правда 3 года? 3 години? Брат, те 3 години сме над като една година.
Давай, ти си мишцата. Ще не се сплетим с... Давай, пронто. Поручек. Маре, оргика направо операции се прави. Червали се коста. Но что все-таки происходит? Я ничего от тебя не скрываю. Нам нужно сюда. Такива хобита не писам, ако имаш канибални хобита, няма премириш, ако имаш честна психолог. Тук е купена миричка. Аре, искаш всяко от Мы на месте. Са надупели сега. Още малко